Уважаеми господин Бръчков, кмет на община Петрич, уважаема госпожа Иванова, кмет на село Ключ, уважаеми деятели на Млад планинар, уважаеми учители, скъпи деца, жители на село Ключ. За 11-та поредна година стана една традиция ученици не само от община Петрич, но и от цяла Пиринска Македония да идват тук, да извървяват стъпките на самоубивите войни и тук да се събират. Отбелязваме 1010 годишнината от битката при Ключ и малко по-късно смъртта на един от най-великите български царе Самуил. Колкото и днес политиците в една съседна нам държава да твърдят, че Самуил бил някакъв друг, но не български цар, самият той, самите негови съвременици са го наричали великият българин Самуил. Василий II не случайно нарича себе си българоубиец. А защо е велик Самуил? 34 години. Това е един от най-дълго властвалите български царе. 34 години той е цар на България. 34 години води война за оцеляването на България. Не за някаква друга държава. Не за някаква държава появила се преди 20-30 години. Малко по-наюг от тук. Нищо, че се нарича Северна. Той води битка за оцеляването на българската държава. И това го прави, може би, най-великият български владетел. Да, ние имаме Аспарух. Той побеждава Византия и създава българската държава. Да, ние имаме Калоян. Ние имаме Симеон. Иван Асен II. Но при тях се редува война, победа, мир. При Самуил е 34 години битка за българщината, битка за оцеляването на българския народ. Ето това го прави велик. И много хора днес казват, те, младите нямат бъдеще, младите не се интересуват от нищо. Аз извървях една част от маршрута с децата. Докато в България има такива учители, като вас, които възпитават децата по този начин, по който ги чух, вървейки нагоре да скандират до България, за Самуил, за неговите войни, да скандират свобода или смърт. Докато има такива млади българчета, ще има България.